Твоя ден продължава. Евродепутати се обявиха за създаването на трибунал за руските престъпления в Украина. Сега на пряката ни линия включваме Андрей Ковачев, един от българските евродепутати, за да научим малко повече. Здравейте, господин Ковачев. Доколкото разбрах, утре ще, как да кажа, то може би ще се гласува създаването на този трибунал. Добър ден, здравейте на вас и на зрителите на Нова Нюс от Страсбург, от Европейския парламент. Да, вчера бяха дебатите в пленарна зала. Те бяха свързани и с последната агресия спрямо град Днипро в Украина, където имаше над 44 загинали в удара срещу жилищна сграда, цивилна инфраструктура на украински граждани. И тези два дебата, по-точно този дебат за Днипро, беше продължен с дебата за създаването на международен трибунал за осъждане на престъплението агресия срещу друга държава. Всяка държава, която е член на Обединените нации, е суверенна държава и трябва да зачита международно признатите граници на своите съседи или на която и да било друга държава. Затова Руската федерация е извършила престъпление и спрямо международното право и това престъпление не може да остане безнаказано. Поради това, че Русия е част от Съвета на сигурност и има право на вето, явно няма как самите те да дадат мандат на Международният съд за такъв трибунал, за такова осъждане на агресията спрямо Украина. Добре. Съответно, трябва да има международен трибунал. Това, което е любопитно да научим обаче, е едина ли Европа в тази си стъпка и в това решение? Категорично, абсолютно един, както вчера беше по време на дебата изказано и от комисията, и от представителят на председателството, на шведското председателство, от министъра по европейски въпроси на Швеция. Има единство в съвета за създаването на такъв международен трибунал. Разбира се, заедно с всички други демократични държави, това трябва да мине по всяка вероятност и през гласуване в Генералната асамблея на Обединените нации. Това е инициатива на Европейският съюз, заедно с нашите партньори и съюзници. И разбира се, в подкрепа на Украина, на териториалната цялост на Украина, с призив за незабавно прекратяване на военните действия в Украина и изтегляне на всички руски части от територията на Украина. Кажете ми, понеже искам да ви попитам и по друг въпрос, той пак е европейски, защото пък служебният ни кабинет беше заставен от парламента да предоговори плана за възстановяване на устойчивост, но преди да стигнем до там и до вашия коментар, всъщност този път толкова ли е простичък и лесен, да ви попитам какво остана пред Европа, нерешено, което се оформя като някакъв проблем, който трябва да бъде разрешен, когато говорим за Русия. Търговски отношения с Русия, синьото гориво от Русия, количествата, които Европа си набавя от различни други енергийни източници и така. Къде виждате вие останалите проблеми? Мисля, че тази десетилетна, как да кажа, драма или дамоклев меч, който всеки път ни се казваше, ние трябва да сме внимателни с Русия, защото сме зависими от синьото гориво, защото имаме нужда от суров петрол или от някакви други природни ресурси. Мисля, че Европейския съюз се справя много добре и заедно с нашите партньори по света видяхме, че може да се справиме, включително и България, може да се справи и без никакви доставки от Руската федерация. Това се нарича европейски подход, когато всички солидарно търсиме варианти бързо да преустановиме с тези зависимости. Включително и самата Германия, която дълги години зависеше и искаше, както и България имаше същата политика, смятахме, че Русия трябва да бъде част от тази архитектура за сигурност в Европа. За съжаление, управляващите в Кремъл предпочетоха нещо друго и ние бързо трябва да се преориентираме и да бъдем независими от каквито и да било доставки от Руската федерация. Смятам, че Европейския съюз се справя добре. Смятам, че и България ще се справи и се справя. Видяхме, пак да повторя, че без доставка на
руски газ, можем да планираме както зимата, така и, разбира се, трябва и след, за следващата зима да се мисли за алтернативни доставки чрез втечнен газ, чрез Азербайджан с тръбен газ и инвестиране в алтернативни нови източници. И тук можем и веднага... И това е един процес, който продължава, да, който трябва да продължи. Втори въпрос, който преди малко казахте за плана за възстановяване. Там сме категорично много закъсняли. За съжаление... За какво сме закъсняли? За предоговарянето ли закъсняваме или за друго говорите? За използването на средствата. Другите държави ползват тези средства. Те са изключително необходими за българската икономика, за въвеждането на новите технологии. Няма банално решение или лесно, както някой път го представя. Ще заменяме въглища с слънце или с вятър. Не, комплексно е решението. Всяка технология има своето място. Но ние трябва да използваме тези средства за въвеждането на тези нови технологии, и което не означава, че от един ден на друг ден ще се затворят въглищните централи. Това е дълъг процес. Хората не трябва да бъдат плашени. Разбира се, трябва да бъде инвестирано и в образование, и в подготовка. Вие на младите хора подкрепяте ли като лично, в лично качество ви питам, дали подкрепяте това, което направиха народните представители на фона на протестите на работещите в въгледобивните централи пред парламента, да се задължи служебния кабинет да предоговори ангажиментите по плана и да получим отсрочка до 2038, ако не се лъжа, за ограничаване вредните емисии и затваряне на тецовете? Аз проведох няколко разговора с Европейската комисия точно по този въпрос. Какво може да направи българското правителство? Разбира се, всяко национално правителство има право и в момента служебното и задължение от българския парламент да направи, да поиска промяна в така приетия план. Странно е, разбира се, и тук трябва да се питам да продължаваме промяната, как така преди няколко месеца те заедно с комисията се съгласиха на определен текст и сега как служебното правителство, задължено от Народното събрание, какви аргументи ще представи? Защото комисията казва, добре, представете ги, какво се е променило от последните няколко месеца, когато се прие, представете новите аргументи, защо, ако е добре обосновано за това, призовавам и всички експерти в България, служебното правителство, ако искат наистина каквото и да било да постигнат, то да не се бавят и добре да аргументират какво точно представят на Европейската комисия, но за мен още много по-важното е в края на краищата ние само в преговори с комисията ли ще останеме или ще ползваме тези средства. Ама трябва да ги ползваме тези средства, да инвестираме в нови технологии, да обновяваме технологично България и разбира се да инвестираме и в образование, и в преквалификация, ако искате, но и не да се плашат хората, че, видите ли, не ще останат без работа и разбира се, това ще бъде много тежко, ако се случи по този начин за много семейства. Добре. Това не трябва да се допуска. След малко ще продължим да коментираме темата конкретно с предоговарянето на ангажиментите по плана за възстановяване и устойчивост. Благодаря ви, господин Ковачев, че се включихте в ефира. Ние имахме възможността да поговорим за всичко това, което се случва в Европа по отношение на действията и начините, по които се противодейства на Русия в войната в Украйна. Благодаря ви.